По традиция на електронната си поща получаваме множество запитвания за какви ли не технологични въпроси, на които с удоволствие отговаряме, понякога с писма, а в други случаи директно с отговори под формата на видеоревю. И в днешното ще има именно такова. Въпросът, който получихме на пощата си, е изпратен от Кристиян Иванов, от Враца. Той гласи: пътувам много и бизнесът ми се крепи на работа с компютър. Затова не мога да си позволя компромис. Единственото изключение е цената. Бюджета ми е максимум 2000 лева. Какво бихте ми предложили? Господин Иванов, разгледахме актуалната пазарна мрежа и попаднахме на няколко продукта, които почти изцяло се вписват във вашите критерии. Един от тях е и лаптопа, който ще разгледаме в следващите няколко минути. Така че, уважаеми дами и господа, нека споделим преките си впечатления от Acer TravelMate 8481G. Самото наименование на TravelMate серията на Acer говори достатъчно много за по-запознатите от вас. За останалите това е знак за високо качество и производителност в комбинация с ефектен дизайн. За последното достатъчно силни впечатления получаваме веднага, щом хвърлим първи поглед върху 8481G. Стилът, който виждаме тук, е строг и присъщ на бизнес потребителите. Формата е отсечена, ъглите скосени, а материала и обработката му вдъхващи усещане за лукс и здравина. Тестовете ни показват, че шасито не подава при натиск, а горният капак се отваря плавно и стегнато. Всичко подсказва, че първоначалната инвестиция от малко под 1900 лева ще ви служи вярно поне няколко години. Повърхността не се цапа лесно, не задържа прах и мазни пръстови отпечатъци. Теглото на бизнес машината е точно 1806 грама, като в тях влиза и, забележете, 8-клетъчна литиево-ионна батерия с заряд 6000 мАч. Само тя тежи 425 грама. Самата тя е едно от основните преимущества на 8481G. Не всеки ден срещаме лаптоп, който по време на тестовете ни издържа около 10 часа непрестанна активна работа. Ширината на платформата 329 мм и дълбочината 240 са класически за 12-инчов ноутбук, а тук инчовете са 14. На какво се дължи това ли? Дисплеят на 8481G няма почти никаква рамка. Ефект, който ни е познат от еволюцията на флагмана Samsung Galaxy S4, който е наследил размера на тялото на S3, но диагоналът на дисплеят е нараснал. Да разгледаме качествата и техническите спецификации на дисплеят, който Acer са избрали за TravelMate 8481G. Както споменахме, той е с диагонал 14 инча. Резолюцията е 1366 към 768 пиксела със съотношение на страните 16 към 9. За малко по-любопитните, дисплеят е дело на LG, но както знаем, това не е прецедент. Технологията, която е използвана тук, е познатата ни с качествата си LED. Цветовете са реалистични, наситени и ярки. Глос и покритие не е налично. По време на тестовете си отчитаме яркост със стойност 199 кандела на квадратен метър, с разпределение по продължение на целият екран със стойност 92%. Впечатляващ резултат. Както се и очаква от една типична бизнес машина, ъглите на странично виждане са изкуствено ограничени до 160 градуса. Клавиатурата на TravelMate 8481G, обратно на очакванията ни предвид компактните му размери, е пълноразмерна. Изключение правят стрелковият курсор и пейдж клавишите. Разположението на бутоните е островно. Те имат отсечен ход с 2 мм аванс. Тъчпада е ляво разположен спрямо централната ос и е малко по-сбит. Ако трябва да сме точни, размерите му са 92 на 53 мм. В дясната му част има скрол зона, наличен е и мултитъч. Между двата помощни бутона намираме една екстра, типична за бизнес лаптопите – четец на пръстови отпечатъци. И така, достигаме периферията на разглежданият от нас TravelMate. Вляво това са последователно разположени RGA 45 Gigabit WAN, гарантиращите качествена аналогова и цифрова видеовръзка VGA и HDMI. Следва USB версия 3.0 и два 3,5 мм жака за микрофон и слушалки. Дясно са още два USB порта, но този път от версия 2.0, кенсинг на лок, заключващ механизъм и захранващ порт. Хардуерният пълнеж на Acer TravelMate 8481G е също толкова ефектен, колкото и всичко останало в него. Задвижващият процесор е Intel Core i5 с модел на абревиатура 2467M. Той е двоядрен, с 3 мегабайта кеш и стандартно всяко едно от ядрата му работи с тактова частота 1,6 ГГц. В Turbo Boost режим обаче моментният оверклок достига 2,3. RAM памета е 4 ГБ DDR3 SDRAM на 1333 МГц. Но машината предлага слот за допълнителен апгрейд, чрез който можете да достигнете двойно повече. Вграденото пространство за съхранение на данни от хибриден тип. То комбинира 64 ГБ SanDisk SSD и 320 Hard, дело на Hitachi,
За видеото партнира графичен процесор NVIDIA GeForce GT 520M. Той разполага с 1 GB самостоятелна памет.